Само ви показвам как се преминава летището. Виж как се разплува, бе, човек. Това се много го мрази да живее. Тук пак само животни, където са партия на елени виждаме тук. Тук се носам на илиенти, човече. Как скача. Обаче се оказа, че сме на грешната посока. Даже не се събира в чинията, гледайте къде е чинията. Това си е рекорд, даже обикновено по-бързо се караме, ама. Продължаваме част 2 на нашето виенско приключение с зоологическата градина с наши приятели, с Марти и с Мишето, които живеят в Австрия. Ще разглеждаме. Това какво е анаконда, да? Това мога да ни изяде. Мале, аз... Ти разкажи. А това така, виж как се разплува, бе, човек. Това се много го мрази да живее. Искаш една такава? Искам. Сега я взимаме направо. Ето тук я взимаме. Виж го какво е, бе, човек. То го мрази другото особено. Другото това си ти. Да. Само лежи и накрая вика, оф, много ми се спи. Изборена съм, мързи ме. Мен това след състезанието. Много си хапвам. Опа, айде взема си отзад. Мечок. Свалях мечок. Ето я Мишето! И мъжа, който още чакаме да й предложи. Скоро! Сум! Стига с тия предложения. Що? Бързате нещо. Не. Бързате. Мише, бързаме ли? Тебе ли те глас? След това сте след като сме. Бате, да. Дай съм. 15 кг отгоре. Ма добре. Маре, обърни се на тука, бе. Не мога да гледам газа. Ще го гледам газа само. Чак така отблизко. Не съм видал. Малко е страшно, да. Как се движиш, бе, човек? А ти представяш, че това водата е бързо. Мисля, не е от най-бавните. Звяра. Добре. Тук пак само животни, където са партия на елени виждаме тук. Само с път лежат. Ей, тия са най-големите рапани. Гледайте ги какви са. Брутални просто. Нещо говори там, ама... Ето и по-големи пингвинчета, дето спят. А отзад какво е? Това пак е пингвин. Само че някакъв друг. Искам и ти да спиш така. Ма гледайте какви са като войници с... Изируват. Сега се Са чеш. някакви рокери според мен. Буйна грива, бат. Рокер пингвинс. Ето как вървят пингвините. Ето отзад също. Тик. Как скача. Това е голем шкумай. Голямо животно е това нещо. Той е по-атлетичен от... И как си седи? Пич. Нещо сме поизпуснали бая.
Вече сме при слънчетата. Като е там, вижте. Има малко слънче и в момента го чистят. И той бая предни бедра е потренирал. Има квадрицепси. Ема те гледай са му стили някакви огриски само. Вече сме на аквариум. Къде си лукотрак, бе? Бе. Не. Ти си на мокри. И якето да си на мокри. Това малкото. Има и по някаква акулка, ма тя нещо... Да бе, ама защо акулата си съжителства с рибите, които са за храна? Май аз това се чудех. Това е такава... това е тигрова акула. Това долу не знам какво е вече. Най-мощният гигант сред змиите. Добре ли е? Анаконда, тя е около 10 метра. Колко да е? Малко е. Почти колко те. Повече. Има някои, които достигат и повече. Това нещо е супер гнусно. Много гносно. Обаче имам чувство, че тези змии са военни с нещо, защото те дори не помръдват. Някой, ако е по-запознат с тия неща, как се случва, ако не се каже. Extremlowe styrke. Ja, så bliver vi styrke op. Не бе, това е много яко. Но то не мърда, кое има якото. Мръдни те. Мръдни за Вова, Мръдни за Вова. Това си би. Я как гледа. Ей. Да се гледа с Мартин. Само мести очите и никаква реакция. Що си тази? Не кажи на полис. И така, положението е следното. В момента сме седнали, малко разпушваме. Жената си прави някакви рилчета, милчета. Какво пиеш? Пие вода от... Да. Какво ще кажем за днешния ден, за зоопарка? Днес беше шартински ден.
яко. Първо отпухме на най-големия зоопарк, мисля, че в света и в Европа не съм. Май може и света да е, не знам. Обаче прекарахме там до часа 4, не знам. Бая, то докато се обиколи целия. Да, има много животни. Няма да ви казвам какви животни има, видяли сте. Уникално е, препоръчано. Имате път към Виена, задължително на зоопарк. И дори ако дойдат тук, да отидат на зоопарк. Да, ако дойдете пак ще го така че ако имате... Аз какво казвам? Ако имате път към Виена. Да. И ти викаш, ако имате път на тука. Не бе, не е смисъл, защото ако имате път, все едно отивате някъде и просто минавате през Виена, не знам. Задължително се включите в програмата зоопарка, защото е уникален. Следващото място, на което посетихме, беше аквариум, който се казва Haus des Meeres. Не знам дали го казвам правилно, тук ще го изпишем. Да. Уникално е на 10 етажа. Има различни животни, пак сте видели какви. И на последния етаж е реално панорамната гледка към цяла Виена. Така че там беше много красиво. Брутално. Да, препоръчвам и там да отидете също. Пушиме малко, ще почиваме. После най-вероятно мога да си поразходим нещо, да си вземе нещо за ядене. Не знам откъде ще си вземе, защото тук не работи нищо по това време. В смисъл, неделя те не работят, нито един магазин не работи, така че само заведенията работят. Мога да седнем и в това италианското за вечеря, евентуално. Ще го измислиме, но за сега чилваме малко и се виждаме малко по-късно. Понеже тук е много шумно, само ви показвам какво хапваме. Така да, какво сме започнали вече да ядем. Аз си поръчах лазаня, Васил си поръча най-огромната пица в света, която даже не се събира в чинията. Гледайте къде е чинията. Двамата. И салатка Цезар, за която реве през целия престой тук. Тук нямат никаква салата Цезар, тия немци са само на виенски шницел и не знам си какво. И тази пица е 15 евро. Сериозно ли? Уникално. Започваме да ядем и ще се видим утре. Или ако хапнем някакъв десерт да покажем. Да. Айде. Добре, айде. Добро утро. Ден последен. Аз не, защото вчера направо съм си подпухнал мен. Вчера и една гофрета, след това много беше вкусно. Днеска последно хапваме for free и от утре вече прибираме си и работата става много сериозно. Да. В момента, понеже вали навънка, ние отиваме към Моло. Да видим Виена колко пада е голем Моло. То всъщност се пада малко извън Виена. Да. Води се най-големия в Австрия. Да, изпътува 1 час. Та ще видим. Аз съм на Монстър, чината си взе някакво... Ужасно нещо. Да. Аз я питах дали е солено. То се оказа, че е някакво крема сирене с захар. Да, не мога да смесвам. Да. Така че настроението е супер от сутринта. И да, ще се видим направо в Мола след малко. Стигнахме до Мола. Макар да гледам, вижте как са 150 бектабати. Влизаме, да не ни си изпразни кредитната, т.е. дебитната карта. Ще видим. Кое? Дебитните карти да къщи. Притеснявам се. Гарантирам, че ще бъде празни. Айде, но не. Ще видим. Я да видим какво си вземе. Пръстенче. Да. Защото той не иска да ме пита. Не, аз щях да го взема това, но нарочно не го взех. Тоест не го платих аз, защото... Той ми е взел друг. Нали? Ще видите. Така, положението леко излезе извън контрол.
малко само, чакайте само да видите. Леко така, имаме една цяла чанта с дрехи, ама просто... Хора, просто нямаше как, разбирате, това Primark ли е, Primark ли е, какво е, не знам, обаче... Много на оферта. Брутален е. Да. Ако направят България такъв, той ще пръсне. Ще замени Зара, Бершка и всичките магазини. Да. Значи, аз съм си взел един комплект горно и долно и едно като яке. В смисъл, Да. защото доста и ще топли най-вероятно. 70 лева трите неща, което средно ти е по 20 и малко. Да. Аз взех едни бутушки, такива от плат, които са велурени, с меко отвътре. Взех едно якенце за моята племенничка. Взех един спортен къс клин. Да. Взех Шал си взе. шал. И това е май. Това ли? Да. И колко пари? Еми 7 неща. Сега не видях точно 92 евро. Да. 190 лева съм дал. Така че мисля, че е доста оферта. Много добре. Като цяло. Отиваме сега до Юска. Какво да търсим обаче? Вакуум. Търсим Вакуумто. вакуумни турбички. Да видим дали ще мога да ги пренесем тия неща в раниците в самолета, защото става тегаво. И така ще ви апдейтнем после и ще ходим да хапнем. Да. Айде. А след дългия пазар, първо, всъщност, намерихме си турбички. Това е най-доброто. Се надяваме да се съберем вътре. Ще се съберем, бе. Другото, което е, намерихме едни... Пистия, то какво се води това? Като покебол. Виенски покебол. Да, ама много яко. Много Нейното е с виенски шницел, а моето е с пилешко. И взехме една порция сладки картофи, защото аз много обичам. И ще почваме да хапваме. После ще ядем и Dunkin Donuts. Никъде другаде няма Dunkin Donuts. В България няма, да. За първи път, така че няма как да ги купим. Точно така. Показвам и отвътре какво има. Имаме царевичка, имаме грах, така, чери доматки, морков имаме. В неговото има и нар, обаче аз не исках, защото много мразя да смесвам. Да. Направо брутално. Поне така изглежда. Да. Ти ще правиш ли тести? Айде, пробвай да кажеш. И си е брутално. Вкусно ли е? Значи ви оставяме за да ядем. Топ. Айде, Почваме. и после. Само ви показвам. Ей това вземи. Ню Йорк рол пистачио. Да. Ню Йорк рол пистачио. Само ви показвам какво има, хора. Феноменално е. Ние взехме тук 5 доната. Какво да вземе още? И не знам. Може да вземе Орео, примерно, или... Готови ли сте да видите какво има вътре? Дай, отваряй. Тадам! Добре. Ще има да ги почваме освен. Пък колкото остане за до вечера. Няма да остане. Ще видим. Айде. Айде. Качихме се на влак, който е на 2 етажа. Да, го търсихме 3 часа. Толкова ми беше писано вече, че викам да се качваме на трамвая двойно повече време, но не се тая, честно казано. Обаче жената умна предпочита пита някакви случайни хора. Така же не може да ги пита. Да, добре, че каза тази подробност. Беше много от значение за хората. Еми, от значение, защото така усилията са разделени 50 на 50. Един е дал идеята, другия е изпълнил. Без едно от двете звена Да, не съществува. така е, абсолютно. Хубаво е да се отбележи. После ще го снимаме като слезаме и отвънка, защото е готово, ще на 2 етажа. Да. Ама сега гледаме да не си изпуснем спирката и да му слезнаме бързо до първия етаж. Да. Само искам да ви снимам влака. Наистина е много готин. Обаче се оказа, че сме на грешната посока. И сме се возили тук 20 минути. За малко да бяхме излезнали извън Виена. Ето виж са още един път как живота сам ти подсказва, Да. че
бързата работа срам за майстора. Ето, Да. иска да спестиш време, да фанем някакъв влак, къде не знаеме къде какво, що се намира. Фани си трамвайчето, мога да е по-бавно, ама ето виж са, ще изгубим повече време, за да се връщаме, защото не знаем откъде трябва да се върнем. И Виж, поне съм ти поръчала музика. не се знае кога ще се върнем на премиера. Ай, усмехни се. Сам не знам къде. На къде сме? Ние във Виена ли сме изобщо? О, ужас. Ако за това сме били толкова път, Знаех си, че го кажеш, значи. мани бате заеби. Това се едно съм у Филиповци. Гледайте какво става. Какво бе? Не бе, кай, това ли е са? О, ба, ако искаш. Тук се носам на илиенци. Абе, мен. Тук се носам на илиенци, човече. Има. Гей. Само дете не почна да се пазара тук с хората. Той ти изглеждаш като... Да, аз извадим да почна да продавам. 5 евро. А тия донати, те са носени от мола, бате. Те са поне 30 евро. Полуизядени са, но въобще не ме интересува, защото аз съм ги ял. Бате Васи. Да го от масър, ще струват много пари след време. Така, long story short, прибрахме се в момента и шухваме да ядеме, след като взехме магнити намерихме ни за по 3 евро, т.е. общо 15 евро за 5 магнита. Отидохме да пушим по едно наргиле, това си поръчах жълто, беше гадно и нямам търпение утре да се прибера да си дрънна едно черничко, както си му да така. Да ни стане хубавичко, готинко. Жената знам какво прави, нещо от тропа, нещо отгоре се занимава. Ще видим са тия турбички вакуумни, дали ще свършат работа. Ето тук е моя аутфит, нейния шал, бутушките, които си взехме от Primark. Искам само да видите. Много ме кефи това нещо. Човек направо е ръсен топ, а пък колко топли да не ви обяснявам. За 35 лева направо е прибиване. Имаме да хапнеме. За последно, утре вече сме back to normal, back in shape. Така че почваме вече сериозно. Нагласили сме си тренировъчния сплит. Даже мога да ви го покажа в него следващите видеа. И така, мога да снимам от ресторанта, мога да не снимам. Така че ще се видим, когато се видим. Само заради шала, нали? Ей, губат. Сърцицата при те си. Снимахме помощ. Има ли права? Нещо някой да не ни каже сутринта. Вече сме на следващия ден. Добре, сам ще си снимам. Прибираме се. Чекирахме се току-що. Взех по едно кафенце, една водичка. И отиваме към гейто. Ние вече се скарахме. Да чакаме. Да, защото... Един час. Да. И това си е рекорд, даже обикновено по-бързо се караме, ама... Топ, така. И така, качваме се пак на маршрутката. Ще се видим след малко, може да има кадри от самолета, може и направо у българското метро да се видим. Опит номер 1. Да пиеме кафе. Доброто и на вас. Неуспешен. Се насочваме към опит номер 2. този път от Венник машината, да видим мога да ни е на късмет. Само ви показвам как се преминава летището. Без да платим 60 евро. Дръжи това за малко. Значи, моята единствената раница, която искаха да проверяват, защото естествено то си е бая голямо. И вика, ако не ги набуташ, 60 евро. Аз викам, о. И гледай, баним тук от... И пак едва влезе на раницата вече. Едва ми я набутах. Обаче, мани не плащам. Къде 60 евро, това? Те тия си превъртели всички игри. Само да не показвам аз в джобовете колко твои чорапи и беле. Да, и аз да не показвам, но това беше достатъчно.
Въпросът е сега. Защо сме спрели пред грешен самолет? Дали сме за тук? Според мен се зачукаме на някъде друга. Само да не е някъде по Африка. Ще там. Не знам какво ще правим. С тия дрехи, дето сме взели. Не, че имаме някакви пари останали, ама нямам доколко ще стигнат. За още колко време. Спиме навънка за повече. Да, човек. Не знам какво става. И автобуса не отваря вратите. Да, поне нещо се проветри на вратите. Когато се ще бъде с този самолет, не знаете защо и поради каква причина, но Абе, аре са. стискаме палци да пристигнем в София. Е така, като гледаш пистата и не ти ли става малко по-крипарско тук? Еми клипарско ли е, като се качвам с този самолет? Особено. Дойде време да завършим и този влог. Само искам да видите тениската. Какво пише тук? Елени. Аз искам само да кажа, че му я купих да излиза с нея, обаче той спи само с нея. Така. Да завършим влога, нищо, че се прибрахме преди 3 2 седмици сигурно. да. Но бяхме забравили малко и се случиха някои неща. Едно ходещо нещо се случи. Имаме си тук. Имаме си нов Бебе! член. Имаме си нов член на семейството си. Не кажи здрасти. Айде, синко. Кажи здрасти на камерата. Ти ще си едно от най-сниманите кучета в YouTube. Да. Ще го снимаме постоянно. Да, точно така. И да кажем за Виена. Общо взето, как беше, що беше, хареса ли, не ни ли хареса. Беше уникално. Да, наистина. Аз много рядко се впечатлявам от чужбина, защото по принцип съм си нашенец, балкански човек. Но това е място, което ме грабна до такава степен, че даже с Елени двамата си казахме, леле, човек, ние бихме живяли там. Да, ако имахме възможност, да, веднага бихме се преместили там. Да. Просто супер чисто, супер красиво. Храната не е кой знае какво. Ние ядяхме общо взето на италиански ресторант. Ама си го намерихме за 15 евро пицата и салатата топ. Което е супер, да. Да. Наистина, където и да отидеш, нито един букук. Ние за 5 дни един букук не видяхме по земята. Да. Всичките им пътища са прекрасно направени, полите им са супер чисти. Така е, да. Те, че са нови, но наистина се личи, че хората си ги поддържат. Самите хора са много по-дружелюбни и приятни от България. Абсолютно съм съгласен. Чеква всички чекпоинтове. Архитектура, Да. градският транспорт е удобен, има какво да се види. Сега, от към пари, не искам да си правим сметка колко пари е излезнало, но кеф цена няма. Да, важното е да не се обръщат от евро в лева, защото наистина така не излиза сметката. Да, почнете ли да ги обръщате, става тегаво, но ще има изписани, то даже май в първото видео и сега ще изпишеме отдолу в описанието всичките цени на музеи, какво сме посетили и така нататък. Задължително отидете там. И като цяло, един призив, така за край, е просто пътувайте. Аз лично, преди да се запозная с нея, не бях пътувал, но... Мира, изтръпна ръката. Но, честно казано, това са най-добре изхарчените пари, честно ви казвам, направо. Уникално е. Да. Уникално е. Та държава, най-вероятно, цялата им държава е такава, не е само Виена. Да. Уникално е, наистина всичко е така подредено, направено, много яко. Ние като се прибрахме, и аз бях някакво тая гадна София, то мръсен въздух, тия гадни хора, защото там реално въздух е много по-чист от България. Ще ни остане за винаги, дет се казва спомените, сърцата. Казали сме си, че някой ден пак ще се върнем там, защото не успяхме да обиколиме абсолютно всичко и със сигурност... Доста от нещата разгледахме. Музей не сме посещавали поради причината, че не сме такива хора. Да, най-вероятно няма да ни впечатли толкова. Да, 1-2 музея, да, но до там. Да. Не мога да прекарам повече часове в гледане на някакви картини и така нататък.
Та препоръчвам ви да отидете, прегледайте и първа част, вече трябва да вече е качена. Да. Изпращаме ви любов от нашето семейство, което вече е тричленно. От нас двамата и от Рони. И както винаги ние казваме, обичайте се и до следващия път.